Заповядайте, седете, абе, Куликов. Абе, запознай се. Well, I found myself in jail. Trouble more than it comes to me. Запознай се. Me. What are my troubles here? George Michael? Стига, бе. Това е великия... One, two, three, four, six. Eight, nine, ten, 11, 12. Кой е този човек? Великият абитуриент Исак Нютон. Да, е, защо да е абитуриент? Какво значи Исак Нютон? You bet what a fire twisted sister come on the play. You was so stronger than ever. Казва, че ви е голям фен и специално за вас е открил един закон. Какъв закон? Yeah, какво baby, завършате? Yeah. Предполагам, завърша механотехникум, завърша предполагам. Let it be, let it be, let it be. No, no, may. Yeah, may. May. Казва... May, yeah, may. May, A, B, C. Какво казва, че завършва? Казва, че е завършил нещо в Люлин, но сега не си спомня точно какво. Рей, какъв закон е открил? This is... This is an apple. What is this? Oh, yeah! Baby motherfucker, baby, yeah! Yeah, fuck me, baby, yeah! Oh, yeah, baby motherfucker, baby! Incoming! Incoming! Are you doing sex machine, yeah, baby? Yeah. What am I, apple? Yeah! Yeah, baby! Fuck me, baby, yeah, baby, yeah! Какъв е той закон, бе? Ще забравя какво каза точно. Да. Казва, че е открил закона за взаимното привличане. Ако две тела се напият, то те се привличат. И каза още, че степента на привличане зависи от масата на телата и че неговото тяло става все по-привличащо. Не радвам се, че макар и трудно успява да дойдеш до моето студио. Радвам се, че макар и трудно успява да дойдеш до моето студио. What is time? Има нещо специално, което искаш да кажеш на всички други абитуриенти? What is your name? Yes, yes. My name is what is this? This is a picture. Yeah, this is a picture. But my name is da. But it is no. What is your name? My name is Twin. My name is Twin. Yeah, it isn't. Казват, че е против матурите. Защо? Тъй като абитуриентските тържества показвали по-добре от всичко и образованието, и културата на учениците. Значи с дивашките си крясъци, които се носят по улиците, зрелостниците всъщност ни казват, че не само са овладели материала за първобитното общество, но и че то е нашето бъдеще и те вече го строят. В учащите мерцедеси, джипове и поршета, what is this? Да. Съвсем ясно се виждат и мечтите на новите възрастни. Вижда се, че те всички мечтаят да станат велики учени, талантливи артисти или просто добри хора, а не искат да приличат на разпиштолили се пиански мутри и силиконови матреси. Дори и полицаите разбират това и вместо да ги глобяват за нарушаване на закона, им отдават чест. И утре, когато, не дай си Боже, някой дете падне от прозореца на колата и се размаже на асфалта, ще започне поредното вайкане по сутрешните предавания. Това, че някакви си добре облечени пиклювци просто за кеф прибиват отиваш на работа човек. Това, че за някой от тях абитуриентския бал завършва с потопена глава в туалетната чиния или с система в токсикологията, са подробности, за които не бива да се говори, защото убиват радостта на празника на децата ни. А ние, техните родители и учители, не трябва да им четем конско, а да се радваме с тях, като викаме. Едно, две, три, четири!